Това е сега изхвърлената пръст. А това е колегата, където карам. Това е кариера Змеево. Ето снимаме. Ето са хубави материали от среща, където се снима. Това, що годе от среща убива, що годе казвам. А това, което в момента карам, дори направих забележка на началника, че карам пръст, той вика, ти нали караш на депо, какво те интересува? Караш и много въпроси не задаваш. И аз му казах, добре, верно това, което ни ме интересува, но сега ще ви покажа на депото за какво става дума. Сега се го среща. Депо. Пръст. Чекъл. Камък. Всичко. Всичко. Ала ми вие. Ева. Ще започна. Ето. Ето ги отсреща. Ето го и тук. Да. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Ето тук. Да. Добре. Сега. Ето снимам кариерата. Ево срещна таблица. Да. Ето. Погледнете. Кал и камъне. Ама кал пръст. Ето го. Добре. Сега, това, което ви показах преди секунди, беше депото, където изсипваме материал. Сега ще ви покажа колегата какво кара, това е същото. Ето го. Така, днеска е дата 11 май 2011 година и сега отиваме на Баира, където е само път и в момента го изчистват, за да изрежнат камъните. Ето тук. Това е кариерата Змеево. Ще хубава природа. Но, за да решите, ето и хубав материал така. За да изчистят лошия материал, демек пръста, в момента я карат, днеска фактически 11 май
2011 година. Фактически сега ще ви покажа точно откъде товарим тази пръст и кал, която направи забележка на началника, че не ми е съвестно, че кара такъв материал, гледайте тук. Така, само ще се опитам да затворя, да. Да ви покажа. Така че мога да се усетят. Съжалявам. Вижте сега материал. Какво става въпрос? Да, ето е. За какво става въпрос? Режат се. Какво ще ми пише? Буквално пръст. Ева кариерата. Просто нямам думи. Ама нямам думи. Качвам се, защото рискувам да ям хубав бой за тези кадри. Но направо се възмущавам. Направо. Ако и там какво става въпрос. Сега да си дойдем и на думата за кариерата. Тук работим по 6 до 7, дори имам в графика за работа 8 работни дни, от които само един почивен. Само един, обърнете внимание. Преди имах 5, след това 2 почивни, след това 7, след това 8 работни, един почивен и какво да говорим? Пълна експлоатация на работата. Пълна. Ето го. И сега ще ви покажа точно местото и нали говорим, че днес е петък, 11 май 2011 година. Тази пръст тук с хиляди кубици, а да не и стотици хиляди кубици се извози и се закара на магистралата, но пръст говоря, не камъни, не материали. Разбирам, дори ви снимах само пръста да видите за какво става въпрос. Камъните, където ги извозват, е, но това, където извозват пръста, его. Направо аз се възмущавам от тяхната наглост. Ето сега ще ви покажа тук. Чакай, че идва един колега. Скривам за момент. Ето е. Пръста. Гледайте за какво става въпрос. На кубици. Ето. Спирам. Сега ви показвам. Това е също материал, който е с пръсти камъни. Ето го. Вижте горе, където чукат, където гърмат, там всичко е тук лъжат също. До преди няколко дни карахме само камъни. Много хубаво се работеше. Но тук от 7-8 дни се кара пръст
пръст, ама в изобилие. Къде карат, те си знаят. Но не говори добре за фирмата и тук за кариерата, защото гледат да си изчистят бокуха. Опитаха се да изхвърлят една част, аз се я показах още в началото, но видяха, че не може да се събере толкова много пръст и почнаха да мешат камъни и пръст и я закараха на магистралата. Но говоря за стотици хиляди кубици, ама колко започва един Господ знае. И става въпрос за какво говорим? За каква магистрала изобщо? Нямам думи. Спирам.